вашата работа тук в читалището. Много съм щастлива, че вие още от такива манички, от първокласници, дойдохте, стъпихте в читалнята, стъпихте в детски отдел на библиотеката и започнахме нашата съвместна работа. Всеки от вас помни, заобичахте книгите, имахте прекрасния контакт с госпожа Иванова, Янка Иванова, нашата библиотекарка. И така съм щастлива, че в продължение на 4 години постоянно бяхте тук при нас. Сега вече сме в една заключителна фаза, мога нали така да го нарека. И ще видим плода на нашия труд. Щастлива съм от събитието, което подготвихме съвместно и направихме горе в галерията вашия урок по родолюбие, когато се представихте и като творци, и като артисти. Така че съм много щастлива да ви поканя. Казвам ви за пореден път добре дошли. Щастлива съм, че сте тук при нас. Да се качим в библиотеката за стълбите. Айде, айде сега! И библиотекари, и родители осъзнаваме отговорността за работа с децата при подготовката им за бъдещи читатели. Така се роди идеята «Нека учим и растем заедно». Целта на тази библиотечно-училищна изява е участието на учениците. Работим в екип. Първата ни среща на тази 4-годишна съвместна дейност беше през 2007 година, т.е. когато първия и първи Б клас от средно общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий дойдоха на посещение в библиотеката, когато вече можеха да четат. Говорихме за книги, автори, как са подредени книжките, как могат да се запишат в библиотеката, прочетоха на глас молбата на книгата. А първата ни съвместна работа бе по повод стартирането на инициативата на Българската национална телевизия «Голямото четене» 5 октомври 2008 година. Това съвпадна и с есените литературни дни в нашия град с надслов «Четенето е модерно». На 21 октомври на гости в библиотеката бяха и двата класа. Говорихме за биографията и творчеството на Джани Родари, четохме приказки и от онова, което децата запомниха, го пренесоха върху белия картон с рисунка. Тогава поехме съвместно инициативата с госпожа Стефанова и госпожа Чулакова за книгоносене в класовете. Решението се прие с голяма радост от децата и техните родители. И така, всеки месец те очакваха с нетърпение книжките. На 2 април 2009 година, Международният ден на детската книга и изкуствата за деца, беше проведена среща-разговор с писателя, поет и преводач, разказвач на приказки за деца Георги Иванов. Авторът остана приятно изненадан от драматизацията по негови приказки, с които децата го поздравиха. Срещата беше вълнуваща с въпросите им и автографите, които писателят раздари. Самият Георги Иванов сподели, че такава емоционална среща му се случва за първи път. На 8 март в ресторант Савой взеха участие в поздравителната програма на читалището.
по повод 1 октомври, Международния ден на възрастните хора, в три поредни години участват на сцена в поздравителната програма на читалището. 1 ноември 2009 година – Ден на народните будители, на гости в класната стая. Стартирахме съвместната инициатива «Открит урок по родолюбие». Програмата, която децата ни изнесоха, ни върна назад във времето чрез интересните и небезизвестни факти за отбелязването на празника. Подарихме им детската енциклопедия «Духовните водачи на България». 1 ноември 2010 година на гости в библиотеката. Открит урок по родолюбие на тема «Да се поговорим за родния край, образование и култура». Пред много гости децата впечатлиха всички присъстващи с подготовката си, с изречените си думи в знак на преклонение пред всички велики българи, които със своето слово, дело и себеотрицание са пробуждали и пробуждат народа от векове. Подарихме им исторически извадки «История на просветното и читалищно дело в Карнобат през 18-19 век». Посетихме заедно и къщата музей Димитър Полянов, където ни очакваха. 21 април 2010 година – седмица на детската книга и изкуствата за деца. Среща разговор с една обичана от децата авторка на приказки и стихотворения – Петя Александрова в залата на читалището. Децата я поздравиха с стихове и приказки от нейното творчество. Бяха и зададени много въпроси. Срещата премина вълнуващо. 22 април 2010 година – с надслов «Да обичаме земята си» съвместно и с историческия музей в нашия град говорихме защо червената книга е червена, какво съдържа и защо е възникнала необходимостта от нейното написване в залата на читалището. Прожектиран бе филма «Изчезващите животни и птици в България». Децата бяха много впечатлени, задаваха развълнувани въпроси на госпожа Статева, директор на Историческия музей, изразяваха мнения, а и самите ти отговаряха на въпросите й. 24 януари – открит урок по родолюбие. 133 години от освобождението на Карнобат от турско робство. Гости на този открит урок бяха кмета на община Карнобат господин Георги Димитров, заместник кмета госпожа Генова, Теодор Ченешев, председател на общинската сесия и председател на настоятелството при народно читалище Димитър Полянов, госпожа Караманова, директор на средно-общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий, много родители, учители, ученици. Направена беше изложба от техни рисунки, стихове и есета на тема «Свободата през детските очи и моят град». Децата изнесоха програма от стихове и песни, пресъздадоха сценката «Радини вълнения» по романа на Иван Вазов «По дигото». Прочетоха за героизма на един герой от онова време от Карнобат Алексей Нейчев. Беше много хубаво и вълнуващо. Удовлетворение, радост и гордост, съчувствата и емоциите, които завладяха ученици, учители, родители и гости на събитието. За старанието, което бяха вложили, за труда, който бяха положили и за вълнението, което съпреживяхме заедно с тях, получиха подарък. Историческа извадка за освобождението на Карнобат от турско робство. 14 февруари – Денят на влюбените, на гости в училище. В напрегнатия 21 век младите хора все по-често отделят време на виртуалното общуване и виртуалните приятелства. Децата имаха възможност да разкрият по уникален начин най-познатото и най-трудно дефиниращо се чувство – любовта. Подаряваха валентинки. Във всяко едно сърце имаше залепена мисъл за производните на любовта, доброто, усмивката, щастието, приятелството, обичта. По инициатива на Българската национална телевизия стартираме отново заедно кампанията «Малкото голямо четене» в библиотеката с надслов «Моите любими детски книги». Първият гост на това събитие ще бъде госпожа Румяна Денева, секретар на Народно читалище Димитър Полянов. Младите хора са носители на иновационни идеи и често внасят настроение и приятни емоции в живота ни. Независимо от забързаното ежедневие, те винаги намират време с приятели, слушайки музика или общувайки в глобалната мрежа и за библиотеката. Библиотеките са традиция, която помага на човешкия дух да оцелее през вековете. Накрая, сърдечно искам да благодаря на госпожа Стефанова за съвместната ни 4 годишна работа. За мен беше удоволствие. За госпожа Стефанова, професията учител. Винаги съм мислила, че българският език е уникален език.
И заниманията в учебните часове могат да бъдат много обогатени с извънкласните дейности. И вярвам, че в тази насока много би ни помогнало читалището. И такова едно нетрадиционно сътрудничество между нас, като една обществена институция и училище, би дало много на децата за обогатяване на техния езиков речник, на техния начин на изразяване, не само на знанията, но и любов към българския език, любов към литературата, както и създаване на много контакти, много повече емоции и възможност да работят заедно. А нашите деца могат да работят заедно и обичат да работят заедно. И когато тази работа даде добри резултати, ако тя обогати знанията им, то начина, по който постигаме това, може да бъде един добър път те да бъдат заедно и в училище, и извън училище. Преживявайки емоциите от извънкласните ни дейности, часовете по литература те са много по-активни, много по-любознателни и с много по-голямо желание се опитват да усвоят материала, който преподавам. И самите те стават участници в една обща дейност. И българската литература придобива все по-голямо значение за тях. Още в първи клас, когато децата започнаха да събират своя собствена библиотека от лични книжки, те по някакъв начин започнаха да ценят книгата. Книгата като предмет, книгата като източник на знания. И тази своя традиция те продължиха и следващите години, когато вече имаха интерес да прочетат нова книга, да предложат на съучениците си нова книга, да споделят мнение от прочетена книга. Тази традиция да работят заедно е изключително полезна за тях, защото интересът, предизвикан от едно произведение, много по-бързо се пренася на другите деца, когато е споделен от дете. И по този начин работата ни с книгите изключително много помогна на децата да заобичат повече литературата и да търсят сами нови книги и нови предизвикателства.